Здравейте, приятели! Тук няма да акцентирам това как ги спрях, защото а, то е ясно как. Просто намалил съм ги, свел съм ги до минимум, съм ги спрял, но това не е като с цигарите, това стана по-бързо, разбира се, защото това го взимаш на огромни дози, тъй като игрите, те са безплатни. В смисъл, това еднократно я взимаш, но ти я играеш много време. Но те са, не са като цигарите, постоянно да ги търсиш, а и те са нещо, което то не вреди толкова на физическото здраве. Това е като с казиното. Нали? Проблема е, че няма насищане. Когато нещо е ментално, то няма насищане. Защото когато е физически, ти ще сконсумираш някакъв брой и ще спреш, няма похарчиш толкова пари, примерно, или време. Но вече в казиното е друго. А за игрите, пак то е същото, само че пари не харчиш, нали? Сега гледам някакви ходят. Те не ходят, ми играят на такива турнири, Fortnite ли, какво е там, и тия турнири уж им носят пари, или пък някакви възраждат това култа към Counter-Strike, правят клипове как играят, качват ги в YouTube, но а, според мен това е загуба на време. Значи аз още видеоигри ли, как да ги кажа, започна да играя на едни дискети на Nintendo. Nintendo не е PlayStation, Nintendo е, да, PlayStation не съм имал. Nintendo и дискети там играехме и отиваше маса време за това. Ама маса време. То като дете не го усещаш, защото ти и не правиш нищо друго, освен да си играеш. Моето детство беше и навън. То не е било като на другите, като децата. Сега са комши и едно до друго си играят на мрежа, вместо да излязат да си играят навън. Някои дори не знаят какво са стражари, а паши и се радват, когато го играят. Аз такива проблеми не съм имал, но съм играл на такива игри и цяло е било забавление като си дете, но когато вече бях, това някъде преди 10 години някъде ги спрях тези неща, защото като се усета и са заминали 4-5 часа. Когато започнах на компютъра вече да играя игри, GTI, San Andreas, така нататък, и Need for Speed и какво ли не, просто ти не се усещаш как минава сума ти време и после, когато си навън, някакси ти си още в това пространство и оприличаваш някакви обекти на все едно си в играта. Много е така интересно и всеки едно това свободно време го прекараш в търсене пак да играеш. Сядаш на компютъра, играеш. Вече аз като видя игри бягам от тях. Нямам на телефона, нямам игри, нямам ги никъде. Не ми трябва. Не ми трябва просто, защото за мен това е загуба на време. Казвам ви, не мисля, че ще бъдем точно ние от тия, които ще станат милионери от това нещо. Някои играят просто за забавление. Какво забавление може да бъде това? Честно ви казвам, не знам просто. Това е... тук не говорим, не е екранна зависимост, това е просто зависимост към тия игри. Те са направени хубаво, пръскат от всякъде, да, наистина, допамин, серотонин, окситоцин и всякакъв къв съсетите ви влиза, но мисля, че това да се отвличаш толкова време, нали, и като седнеш и 5 часа да са минали, това просто не е нормално. Ти нищо не можеш да свършиш. То просто... явно, ако някой е безделник, за него става, но... И те са направени по такъв начин, че стигаш до някъде. Нали, те с това казват, че има хора, които 40 минути играе и не го убиват, някои го убиват за 5 минути, но въпреки това какъв е смисъла? Нали, то не ти помага да мислиш логически или така нататък. Защото се прави аналогия, че в живота, нали, е така. Като имаш опит с дадени неща и нали, можеш да ги направиш по-бързо и така нататък, но не мисля, че игрите ще помогнат за това. Някои си мислят, че от тях могат да научат нещо, независимо по каква наука е, но мисля, че също не може да се случи това нещо. Просто стоиш, отвличаш се, заминават 5 часа и така от нищото. Другото, което е направени са така, че стигаш до някъде, губиш, пак се връщаш, като някакъв омагьосан кръг, като някакъв такъв филм, в който се събуждаш един същи ден. И така са направени, че когато ти стигнеш до края, когато вече си научил всичко, самата игра да бъгне да изхвърли. Нали? Както сега дърпат софтуера на телефони, които са на 10 години, дърпат в шалтера и софтуера спира и телефона е здрав, може да се зарежда, може да върви, но е приключил. Приключил е, защото трябва да си купиш друг. И така и играта е направена. Стигаш до едно положение и изведнъж тя вземе да бъгне и да върне в началото, и в кавички, защото
връща се в началото и пак, и пак. И това е един омагьосан кръг. Айде по някой път стана така, че ти вече си е минал, превъртял си я хиляди пъти, след което вече не ти е интересно да играеш и си купуваш друга игра. Почваш да играеш на нея. Което е напълно безмислено. Нали, ако наистина няма какво да правиш, иска да си губиш времето с това, добре, но слагай някаква граница. Прави го по 1 час на ден, примерно. Защото отвлечеш ли се, заминават часове, а като ги ударим количествено, тия часове са дни, които ти нищо не правиш. Стоиш просто и цъкаш и не допринасяш с нещо за себе си. Остави за света. За себе си. Нищо. Затова ги спрях. Затова спрях видеоигрите и компютърните игри, не знам как да ги нарека, защото това е загуба на време, поне за мен. Не знам за вас как е, но се надявам, ако го правите и ви харесва, да продължите да го правите, ако това по някакъв начин ви зарежда с мотивация за деня или така и не ви изнервя, защото тия хора, които го правят, доста пъти са изнервени. Ако ви помага, аз не ви казвам да го спрете, но ви казвам, че лично за мен беше загуба на време, много голямо отвличане от реалността, много нерви, че не си минал нивото и в един момент това е излишно. Тези усилия могат да се влагат в нещо друго и да отидат в други дейности, които да ви помогнат наистина за вашето развитие. Благодаря.